Добро утро! Епизод номер 664 на сутрешното предаване за мениджъри. Аз съм Пламен Петров, а темата за тази сутрин е злепоставящи твърдения. Още в самото начало искам да благодаря на Аспарух, който ми подаде тази тема с няколко въпроса. След малко ще споделя въпросите и моите разсъждения по темата. Но това е повод и да кажа на всички слушатели на подкаста, ако имате теми, които ви вълнуват, независимо дали са в по-частен или в по-общ характер, свързани с работата с хора, ще ви поканя да изпратите въпроси по LinkedIn. Най-лесен начин и най-сигурен начин за получаване през LinkedIn на Пламен Петров през профила ми, така че ще се радвам да по начин, по който сега ще развия тази тема, да се появят и други теми, които са актуални за вас. Така, обратно към темата, злепоставящи твърдения и три въпроса към тях. Защо се случват, какво се случва, особено тогава, когато човек иска да израсне в кариерата си, попада на ново място, но се появяват злепоставящи неверни твърдения спрямо представянето му. Защо се случва? Втория въпрос е, може ли да се предпазим от подобни злепоставящи твърдения? И третото е, как да се адресират ефективно тогава, когато се случат. Така, в подготовката ми за епизода проведах разговор с моите колеги, така получи се много интересен брейнсторминг тази сутрин с тях и няколко идеи. Първо ще ви насоча, ще отговоря на всеки въпрос по-отделно, но отговорите ще бъдат свързани с материали, които вече са налични. И тук искам да направя препратка към друг предишен епизод, епизода с Милослав Павлов. Просто ако пуснете в Spotify Милослав Павлов, ще ви излезе предишен епизод, който е посветен на това, че когато има нещо, което не ви харесва и искате да случите някаква промяната се случва отвътре. Тоест и там, всъщност да не разказвам прекалено много и да не преразказвам епизода, вижте епизода, с който направих интервю с Милослав Павлов. Той може да ви така даде малко повече информация. И съм извадил 4 глави от книгата Студент душ за мениджъри, които по някакъв начин ще реферират към самите въпроси. Главите, към които искам да направя препратка и които може да видите, са фрустрация или мотивация, арка на дисторсия, токсичните хора в офиса и говорене с, а не за хората. Но обратно към първия въпрос. Защо въобще се случва това един човек в един офис или в една работна среда да злепоставя колегите си с неверни твърдения? И примерно тези неверни твърдения могат да бъдат спрямо вас или спрямо ваш колега или спрямо компанията, ако щете. И сега тук искам да ви кажа, че винаги тогава, когато определен човек има някакво токсично поведение, това е просто поведение, не е самия човек. И тук е главата от Студент душ за мениджъри, токсичните хора. Там в по-голяма дълбочина и в по-големи детайли съм отбелязал, че тогава, защото реално злепоставянето, разпространението на клевети, клюки, слухове и така нататък, това е един вид токсично поведение, но то е просто поведение, не е самия човек. И нещо повече, това поведение се опитва, когато човек има някакво токсично поведение, то е опит за разрешаване на някакъв проблем. Какъв проблем може да се опитва да разрешава човек, който да речем пуска слухове? Един от проблемите му, който може да разрешава, е нуждата от внимание. Тоест човек може да клевети или да злепоставя другите, като иска да се постави едва ли не като човек, който знае нещо повече, нещо вярно, той иска да привлече внимание към себе си или да създаде просто някаква интрига. И този проблем може да се разви чрез разпространение или злепоставяне пускане на злепоставящи твърдения, които не са верни, както Доналд Тръмп ще ги нарече фейк нюс. Така че първата глава, която може да ви помогне, е токсичните хора в офиса. И че този човек всъщност се опитва, вместо да го атакувате и да се сърдите на някой, че злепоставя фирмата, вас или някой трети колега, да видите всъщност
през това поведение какъв проблем се опитва да реши човека? Дали има нужда от внимание, дали самия той прави някакви наредни неща и иска да прехвърли обвинения към други хора. Това също може да е. Клеветенето към другите може всъщност да е като убиеца вика дръжте убиеца или крадеца вика дръжте крадеца. Може подобен проблем да се разрешава през подобно поведение. Но това е малко в крайен случай, когато може да ви помогне на 100% работата и фокуса на този подкаст и на предишните епизоди е да видите какво вие може да промените, а не да се опитвате да промените някой човек. Дори той да изпраща злепоставящи твърдения, вие сега изреждам нещата, които може да подобрите или да промените у себе си. Първото нещо е да погледнете на този човек като това поведение, че някакъв компенсаторен механизъм, който той има за разрешаване на някакъв проблем. Второто нещо е тук е главата мотивация и фрустрация от книгата Студен душ за менеджери. Ако това ви фрустрира, т.е. предизвиква гняв или пък тревожност, чуждото поведение, разпространяване на неверни твърдения, е да видите как помагате на този проблем да съществува. Дали пък по някакъв начин не сте засегнали този човек и това да е вид отмъщение. Дали по някакъв начин нещата, които той казва, всъщност пък да не са и толкова неверни. Може би има някаква частица истина в нещата, които казва. Примерно, действително, може да има нещо вярно в тази клевета или в това неверно. Това е просто като изреждане на нещата, които са възможни за това да се замислите, че той през тази клевета, в всичките този списък или множество твърдения, дали има нещо, което може да ви даде червена лампа, че всъщност може би не правите както добре както трябва. И тук бих ви препоръчал да препрочетете или да се върнете към главата Арка на дисторсия, отново от книгата Студен душ за менеджери. Арката на дисторсия представлява това, че ние оценяваме собственото си представяне по доброто намерение, което имаме, но хората около нас, включително хората, които изпращат злепоставящи или неверни твърдения или откровени клевети, ни оценяват на база на тяхното възприятие. Тоест тяхното възприятие може да е изкривено, когато те нямат достатъчно контекст и начин по който може да затворите арката на дисторсия е като дадете контекст и дадете обратна връзка защо правите това, което правите. Което малко по малко ни така помага да отидем към другия от въпросите, как да се адресира ефективно, когато се появи такова поведение от хората, да разпространяват неверни или злепоставящи твърдения. Може да се ескалира като, и тук е следващата глава, която бих ви препоръчал от книгата Студен душ за менеджери, а именно говорене с, а не за хората. Това, че някой говори за другите, не означава, няма да разрешите проблема, ако и вие говорите за този човек. Значи това са неверни неща. Вместо говорите за него или за нея, говорите с нея. Тоест, как да се адресира ефективно? Адресира се директно. Говорене с, а не за. Говорене с човека, а не за човек. Това бих препоръчал. Тоест, дори адресирането, естествено част от адресирането в един момент може да бъде и ескалиране, да се ескалира към менеджер отдела, към някой друг менеджер в организацията, но преди да се премине към ескалиране, по-скоро адресирането е пряко, директно, с уважение, но в същото време и твърдо. И последното нещо е, или по-скоро последния въпрос, от трите въпроса, може ли да се предпазим? И тук краткият ми отговор е не. От гледна точка на това, че вие нямате въздействие върху това какво ще правят хората около вас, какво говорят, какво е тяхното възприятие. Това върху което обаче може да направите, видите върху какво имате въздействие. Първо, сега и в резюме ще премина през всичките неща, през които ви споделих. Ако искате някаква промяна в човека от среща, тя трябва да започне от вас. Т.е. промяна е равно на изменение. Изменение е, ако я разбиете на всички тази дума, както ни подсказа Милослав Павлов в интервюто, изменение или промяната става през из, мен и ние.
из, мен и ние. Тоест нещо от мен, из мен трябва да се промени и то ще доведе до промяна или може да не доведе до промяна, но промяната става с изменение, т.е. из мен, за да стане някаква промяна в екипната динамика. Другото нещо, може ли да се предпазите? Вижте върху какво имате контрол, върху какво нямате контрол. Нямате контрол върху това какво говорят хората, имате контрол върху това как адресирате нещата. Арката на дисторсия, пак за пореден път повтарям, да обърнете внимание, че хората могат и ви оценяват на база на тяхното възприятие, а не на база на реалността. И последното, което може би е най-важно, е да разграничите тук от главата токсичните хора в офиса, че през това токсично поведение хората решават някакъв проблем, някакъв собствен проблем. Какъв е този и вместо да агресивно да подхождате към този човек, има смисъл да видите, да се поставите в неговите обувки какъв проблем решава той или тя през това токсично поведение. Това беше в резюме. Така препратих ви към няколко глави от книгата Студен душ за менеджери. Тя вече е налична за поръчки в Amazon на английски език, така че ако имате английски колеги, може да ги насочите в Amazon. Cold Shower for Managers е заглавието. На 29 януари ще имаме обучение в Zoom за ръководители на екипи. Групата ще бъде малка, до 12-13 човека, един резерва. Към момента имаме 9, т.е. в зависимост от това, кога слушате подкаста, може би има 2-3 места свободни за сформиране на групата. Може да проверите на сайта на Equinox Partners дали все още може да се включите. Това беше за днес. Хубав ден ви пожелавам и до скоро.